тук има нова компания в студиото, с която ще продължим по темата Каква България искаме, климатични активист и по-известна като тенисист Магдалена Малеева по една много важна тема, по която не можем да говорим за бъдещето, журналиста Миролюба Бенатова, защото много зависи какви медии ще продължим да имаме, за да имаме промяна в България. В предния панел вече започнахме разговора, че трябва да се следи след сегашните резултати какво, кои медии как ще завият или какви въпроси ще задават. Тук е режисьора Димитър Коцев Шошо за културата. Тук е заместник главния редактор на Дневник Петър Карабоев, който след малко ще ни каже как международните агенции коментират първите резултати изборни от България. Алексей Пампоров отново е с нас, защото ще коментира профилите на избирателите. Първите данни, за които знаем кой за кого е гласувал. По време на кампанията много хора ни питаха кой гласува за Слави или бяха учудени. За мен така резултат или появата въобще на Има такъв народ не е такава голяма изненада, защото аз смятам, че Слави Трифонов и те са отдавна в политиката, референдума е това, имали са много опити. Тоест, в този смисъл те не събират просто фенове, събират хора, които ги познават през различни каузи през годините, но ще е интересно да видим кой реално е гласувал за тях. По предварителни данни това бяха доста млади хора, ще разберем дали това се потвърждава. Все пак първо ще започна с вашите първи коментари за резултатите, които имаме до момента. Миролюба? От това, което е известно, не знаем дали наистина това е резултатът или не, изглежда, че по-скоро няма да имаме следващо правителство. От този парламент твоята прогноза е, че трудно ще излъчи следващо правителство? Да, и аз мисля, че това е било известно, особено на управляващите, защото сутринта Бойко Борисов си позволи 5-минутна реч след като гласува и една от опорните точки, които той каза сутринта, изборите са много скъпи, не трябва да правим следващи. Не трябва да правим следващи. Тоест, ясно е, че съществува такава хипотеза да се наложи и да е по-нормално, да е по-здравословно да има нов избор. И управляващите от сега подковават, че не е хубаво това. Да, и освен това ни е много скъпо. Скъпо е. По-добре ние да си седим такива каквито сме и невъзможни дори, но в никакъв случай да няма избори. Маги Малеева? Ами аз съм по-скоро изненадана за добрия резултат на хората, за които аз гласувах. Аз очаквах... Можеш да го кажеш спокойно, ако искаш. Нямаме ограничения в студиото и от закона вече. Да, радвам се на добрия резултат на Демократична България и се надявам, нали, фашистите да не влезнат. Силно се надявам. Благодаря. Шошо, миналата година каза в Панорама, че всеки 20 човека от протеста ще са едно по-добро правителство. Сега коментар на резултатите и очакваш ли ти правителство и какво? Аз както в повече случаи съм съсипан след избори. Защо? Не си спомням отдавна случая, в който дори при най-така оптимистични математики да ми изглежда, че ще се организира правителство, в което да вярвам. Обаче има и хубави новини. Те са наистина, че в този парламент влизат формации, които биха били някакъв колектив. Да видим, формации, да, които са само, и странни. Да видим те първа. За мен Слави е нещо, което... Енигма е. Наистина не знаем какво оттам ще произлезе. Знам, че много хора са скептични. Аз съм склонен, без да съм гласувал за него, да му дам кредит на доверие, да видим какъв тип хора ще излъчи и какъв тип послания, защото до сега той послания не излъчваше, да. Той само себе си излъчваше, което не е точно политика. Така че още от същото са за мен тия избори, но наистина резултата на Демократична България е много добър и аз за тях гласувах и мога да си го кажа сега. Добре. Можем ли да очакваме някаква в тази ситуация, някаква промяна при медиите, ако няма правителство, но ГЕРБ продължи все още докато има смяна на властта, ще има ли промяна за медиите или те част от медиите, които всъщност бяха овладяни през последните години, ще продължат да се услушват? Не мога да преценя, но по-скоро овладяването на медиите е толкова дълбочинен процес, който не се е случил за една секунда, да, за една година, за един месец или за един мандат, че надали един такъв резултат, и то не е категоричен, би променил нещо в медиите категорично. Да. Не вярвам. Ти следеш и как гласуват българите в чужбина? Какво е най-интересното оттам?
Аз следя българите в чужбина от 2014 година и знам колко те са усърдни и постоянни в това да искат, да могат да гласуват и да гласуват реално. И всъщност COVID-кризата направи така, освен че има и по-малко секции, да има огромни опашки и забавяне. И предполагам, че не всички от хората в чужбина ще успеят да дадат своя глас. Да, т.е. те на места изборите приключиха, на други продължават. Ще видим това какъв виждаме, ефект ще донесе. Виждаме да. В Лондон така наречената българска улица. Това са кадри опашката... от твоя профил, мисля, че или да? Те са от моя профил, но всъщност това е така наречената българска улица в Лондон. Имаше поне 2 км опашка. Това е една част в Лондон, в която има изключително много българи. И това не е единственото такова място. Надали са успели всички тези хора да гласуват и вероятно гласът им няма да бъде отразен. Но българите в чужбина искат да гласуват и винаги са били активни и винаги са имали проблеми с това. Да, това е едно от предизвикателствата към следващ парламент, защото имаше заявки и от Има такъв народ, освен от Демократична България, че ще нормализират и ще дадат по-голяма възможност на българите да гласуват, българите от чужбина да гласуват. И би било нормално, защото те не са никак малко, както знаем, а и за последните години са един от най-големите, да не кажа най-големия външен инвеститор на България, колкото и това да се отрича от управляващите. Да. Добре, по време на кампанията Маги Малеева се занимаваха с това да изследват климатичните политики на партиите, които искат да влезнат в парламента. Можем ли да сме оптимисти, че тази тема ще стане приоритет? Какво показаха вашите данни? Ами нашите данни не показаха кой знае какво. Иван Кръстев и Мартин говориха за, че има нужда от хора, които да застанат по-радикално или да поемат някакви рискове. България не се слави с много такива хора, а пък климатичната криза и въобще тази тема, според мен, представлява огромен потенциал да застанем зад някакъв наратив. В смисъл, много малко от тези хора на телевизора говориха, ни разказаха как може да имаме една чиста енергетика, как може да имаме едно чисто земеделие. Това всичко са теми, свързани с климатичната криза. Това е следващите 10 години. Това ще е темата в света, това ще е темата в Европа. Много малко от тези хора разказаха какъв потенциал може да има в зелената сделка, как тя може да преструктурира нашата икономика. И аз виждам в тази тема, тя е един страхотен, глобален, сложен проблем, но тя създава възможност за това да застанем зад нещо, което да си помечтаем. В смисъл, климатичната криза много ясно ни показва как трябва да се променим и какво трябва да се промени. И... Нека да кажем и защо тя не е нещо далечно от България, нали? Хората или може би дори за политиците, които в някаква степен по-малко го разбират, защо климатичната криза е нещо, за което трябва да действаме сега и то трябва да се действа и в България, не е извън нас. Трябва да се действа мигновено, нали? Всички тези хора на телевизора трябва да знаят, да са запознати с какви са климатичните рискове за България и всички те трябва да ни разкажат какво ще предприемат. А във връзка с храната, водата, нали, климатичната криза, тя не е екологичен проблем. Тя е икономически, здравен, демографски. За това аз бих искала тези хора да ми разкажат какво ще предприемат във връзка с това нещо, как България ще си спази тези изисквания, които има от Европейския съюз, да си намалим въглеродните емисии с поне 50% до 2030. Тази тема за България е страхотна, защото както и Мартин разказа, Мартин Заимов показа графиката в началото, че България тя все още притежава едни от най-запазените екосистеми. А във връзка с справянето с климатичната криза, това, което е най-важно да се направи, е да запазят екосистемите, които съществуват. Затова България и с храната, и с почвата, и с природата, която има, може да бъде някакси първенец в тази насока, но
Това е си мечтая. Да. Добре, говорим си за мечти, това е много важно. Говорихме с много хора, че всъщност имаме нужда и от мечта за България, изговарянето и говоренето каква България искаме, защото... Аз я имам написано, отсъстваше... ако добре, след малко ще има и мечтата. Между другото сега да. Виждам, че според екзит пол на Галъп, Слави Трифонов е втора политическа сила. Така ли, може би ще видим след малко данни тук, съобщени как, какви са по БНР тези данни. Да, какви за това... са данните? Можеш да ги прочете спокойно. Какви са данните? Има такъв народ, ГЕРБ 24.5, да. Има такъв народ е на второ място с 17%, следван от БСП от 16.8%, Демократична България 10.6% и ДПС 10.4%. Да, т.е. още това една... е екзит пола, предаден от БНР на Гала. Към колко часа? 21.47. Да, значи към 21.47 имаме данни на Галъп, че Слави Трифонов преминава на втора позиция, т.е. едната въпросителна на тази вечер, БСП или Има такъв народ, ще са втори. Остава, но и имаме, демократична и, имаме, България. Да, но имаме и втора въпросителна всъщност, дали Демократична България няма да мине пред ДПС спрямо първите данни. Сега ще прехвърля все пак към културата. През последните месеци имахме различни ситуации, в които властта се опитваше да подпомага или да спасява свободни артисти и да прави някакви движения за културата. Но какво? Така очакваш ти от следващ парламент и следващата власт в тази сфера, че е важно да се направи? Аз ще прехвърля... И въобще каква трябва да е ролята на държавата в културата? Ще направя връзка с нещо, за което Май говореше, защото той има огромна връзка. Повечето от политиците в България, съвременните, не виждат цената на нещата, свързани с природата, когато говорим, и с културата. Това са две неща, които са така наречените бавни пари. Те сега не се виждат. Те днес не могат да се пипнат, те не могат да се изедат в рамките на следващата година. Никой не може да почерпи друг с природа или с култура. Това са повечето политици, които вярват на късите пари. Там, значи, нещо, което сега ще влезе, ще излезе, ще остане 1% за този, за онзи, за тая система, за оная система. Дори когато те действат некорупционно, те мислят късо. Те мислят в хоризонт много, много кратък. Природата, както и културата, е нещо, което се отплаща много дълго години напред. И затова не съм голям оптимист, че в новия парламент ще има хора, които ще видят нейната цена, както в зле развитите държави, каквато смятам, че България в рамките на Европа, зелените партии са почти несъществуващи, просто защото хората не виждат смисъл от това нещо, така и подкрепата за културата е толкова малка, защото това също не се яде днес. Дори да посадиш нещо, отнема 1-2 години да порасте, култура и така нататък. Така че не съм голям оптимист, но също така смятам, че с непрестанен натиск, с насочване към конкретни хора, които да лобират за нашите каузи, казвам наши, защото те са по този начин сходни, че са виртуални в главите на повечето политици, просто трябва да търсим хора, които да се застъпват за това. И се надявам да ги намерим в следващите промени. Добре, понеже в изборното студио съобщаваме, когато има някакви други така важни новини, Слави Трифонов е публикувал статус, че за да не си задавате излишни въпроси тази вечер, имам симптоми на COVID и си правя необходимите изследвания, тъй като личната отговорност го изисква, се е самоизолирал Слави Трифонов и казва, че това не е важно, важно е това, което се случи днес и това, което са направили хората. Обикновено след избори всички партии се обявяват за победители. Днес победителите сте вие. Това е написал той в профила си във Фейсбук. Вие си поискахте властта и промяната е неизбежна. Явно тази вечер няма да има повече коментар по данните от Има такъв народ. Те показаха и в кампанията, че много сериозно контролират и следят кой говори и какво казва и да няма никакво движение или изказване, което може да навреди на възприемането им от техните избиратели. Връщаме се тук към по-едрия разговор за това каква България искаме и какви са възможностите, защото той е валиден, независимо колко бързо или бавно ще се сформира правителство и какво ще е то. Е важно да имаме проект, който да поставяме пред всяка следваща власт. Маги, твоята мечта за
Колко време имам? Шегувам се. След час. Моята мечта, може би, в едно изречение, краткосрочно, моята мечта е, че тези хора, които ще влезнат в следващата власт, искам на мене да ми кажат, запознати ли са с климатичните рискове за България и какво ще предприемат. Другата ми мечта, съвсем краткосрочна, е, че искам да живея в държава, в която политиците са пример. Тоест, искам да ги видя на колело, на влак, да чакат рейса. Мечтата ми за България е, искам да живея в държава, в която се захранваме от възобновими източници на енергия. Това не е много трудно да се случи тук. Искам земеделие, което не вреди на почвата и няма много въглеродни емисии. В Сингапур днеска прочетах, има доклад, че в следващите 10 години 30% от храната в Сингапур ще се произвежда в градски градини, каквито в България почти няма. Тоест, имам ли още една минута? Имаш. Така, добре. Скажи спокойно, не сме телевизия и не сме притиснати от ефира. Нямаме рекламен блог. Нямаме рекламен блог, говорим си свободно. Всичко, което всеки иска да каже. Добре, искам държава, в която законите и регулациите са адекватни на климатичната криза. Искам банки, в които капитала, инвестициите да не са, да не отиват към изкопаеми горива и газ. Искам държава, в която бизнесът не само остава отговорен и не вреди, а участва в регенерацията на нашата планета. Искам и хора, и общество, и аз мисля, че вървим натам, в които всеки един от нас е готов да даде своя принос. И полека-лека започваме да си променяме навиците, защото това ще се наложи. Хубава мечта. Добре. Аз бих добавила две неща. Едното е, че се надявам, че такъв тип искания ще стигат до следващия или до последващия парламент. Говорихме, че няма проблем, ако скоро ще имаме и други избори, и че може да има избори, докато някаква промяна започне да се осъществява, защото тя няма да е бърза и лесна. Другото, което бих казала, че искаме е да политиката да спре да бъде толкова мръсна дейност в България, да няма това, което се случва през последните години. То също е доста целенасочено. Хора, които тръгнат и искат да влезнат в политиката и са по някакъв начин успешни, почтени и си казват, добре, искам да помогна, защото мога или знам, да бъдат веднага разкъсвани от медийните бухалки на властта. Това спира страшно много хора, с които и ние като журналисти сме говорили. Те се страхуват, защото за няколко дни ще им бъде измислено всичко и те ще бъдат унищожени. Така че дано това да спре да се случва и да имаме хора, които като те пък могат да влезат в властта и да изпълняват това, което искаш оттам. Аз няма да влизам във властта, мисля, че никога. За още едно нещо си мечтая и Мартин Зимов говори за това нещо и още някой беше Бимбалов. Ужасно е важно да може да разговаряме с различни хора. Много ми е тъжно, че се караме постоянно в интернет. Искам да може, смисъл, красотата на хората, на планетата е в различията, които имаме. И тези различия, те ни карат да вървим напред. И затова искам да се научим отново, ако сме забравили, да си говорим и да имаме различно мнение и това да е нещо нормално. Само така можем да вървим напред и стига сме се деляли. За съжаление, много е трудно да намериш и да събереш хора за обща кауза и е много лесно да се делим, така че този разговор изисква огромно усилие и ние трябва да сме готови да имаме търпение и да го водим. Добре, Миролюба, ти какви медии си мечтаеш да видиш не, в България? Аз искам да взема повод от това, което каза тя. Искам и се да не живеем в толкова капсулирано общество, защото да, наистина ние все повече и повече, дали заради социалните медии, дали заради нещо друго, ние живеем в собствените си балони. Да. Обграждаме се от хора, с които си говорим на един и същи език и си мислим, че това е света. Ставаме все по-нетърпими към друга гледна точка, не дори за нещо друго.
И това ни прави много слаби като общност. Ние просто представяме да бъдем общност, ние сме малки капсулки. Тези капсули трябва да се отворят и ние отново да направим някаква симбиоза между различните хора в тях, защото иначе следващата стъпка е много страшна. И всъщност много ми се иска политиците, които и да са те за напред, да не говорят всеки от неговата капсула с хората от неговата капсула. Първо, може би и хората от капсулите може да започнем си говорим, защото аз мисля, че част от момента неразбирането за Слави Трифонов е, че хората от, да речем, нашия балон се чудят, кои са хората на Слави Трифонов. Не знам, аз смятам, че всеки един репортер би трябвало да няма капсула, да. Защото да си репортер значи да си навсякъде, на различни места, да се срещаш с различни хора, да ги чуваш и да ги разбираш, не да ги съдиш, разбира се. Така че ние като репортери би трябвало поне да не сме в капсула. Но Слави Трифонов, който се очертава да бъде втора политическа сила, дава заявка да не прави диалог с медиите. Да. Да си избира, още преди да е влязъл във властта, той си избира как точно да говори с обществото. Това е много интересно, дали ще се промени. Сега това е някаква особеност на Слави. Аз като млад репортер в далечните, вече 98-99 година, 2000-та съм отразявала и тогава Слави Трифонов всъщност отказваше да говори с журналисти, винаги се говореше през негови хора. Дори да опиташ да му звъннеш, той вдигаше телефона и отричаше, че е той. Така че това е някаква част от неговия стил. Ще видим дали ще го промени, защото може би ще му се наложи. Той даде заявка, че няма да го промени. Да, беше интересно днес това, което и Борисов направи. Примерно в Дневник дори не получихме информация, че Бойко Борисов ще гласува тази сутрин и в колко часа видяхме го в неговия Фейсбук. И за първи път, не знам дали там имаше само камери, имаше и фоторепортери. Там нямаше нито един въпрос, нито опит за въпрос към него също. Доста контролирана изява. Истината е, че аз, например, съм ходила два пъти да чакам Доган. Да. И от ДПС не бяха изпращали тогава колко часа ще ходи Доган да гласува. Аз исках да засъка Доган дали ще гласува и ходих и го чаках. Тази сутрин медиите са чакали Доган на обичайното място, което той гласува, и той е гласувал на друго място. Така че страшно криене от медиите. Аз като го чаках, бях сама. Да. И втория път той дойде. Да. И явно си е сменил адреса от тогава. Да. Нали? Но на последните два избора ни го чакахме, успявахме. Разбира се, той нищо не казваше контролиран от пиара, но искам да кажа, че все пак може би и медиите трябва да върнат проактивността си. Със сигурност. Защото да, свикнали сме да чакаме да ни изпратят през съобщение от там, от къде ли не. Просто трябва да си спомним каква е нашата работа и тя е да търсим информация, може би сме пообръгнали. Аз тук ще в момента само едно нещо, и то понякога е въпроси на колко ресурс ти имаш, защото медиите, особено примерно онлайн медии, се справят с малко хора. Ако трябва някой цял ден да чака в банки, някой, който цял ден да чака къде евентуално би гласувал Слави Трифонов, ние, нали, с това не успяваме да се справим, което не е оправдание. Но то това, но факта, е част, че от нашата несвобода. Да, но факта, че, да, че но факта, сме в ниша. Че ГЕРБ наложиха такъв контрол върху достъпа до информация по всякакъв начин, какъвто никога не е имало. Достъпа до източници, достъпа до парламента, т.е. медиите нямат достъп до народните представители, епидемията не е оправдание. Това са неща, които сега трябва да отстояваме при следващите. Те трябва да отговарят на въпросите на медиите. Избрали ли са си да са там, трябва да застанат и да отговарят. За съжаление, аз съм забелязала дори при опозиционни лидери, партийни, желание да не отговарят на въпроси, а да редактират въпросите. Да. Много е лош този симптом, особено когато се проявява при опозиционни политици, защото си представяш какво ще стане, ако те са във властта. Трябва да свикнат, че въпросите са такива, каквито са, те им отговарят по същество, по начин, по който намерят за добре. Да, ние тази вечер бяхме отправили покана и към ГЕРБ, да не се учудват зрителите, защо нямаме никой оттам, но до сега нямаме потвърждение, че ще може да включим когото и да е. Бяхме поканали дори Владислав Горанов, който е малко по-странично, но пък пише и участва в изборния процес. Маги, искаше да каже нещо? Искам да кажа, че във връзка с нашата кампанията на Горичка, климатичен вод, където се свързахме почти
всички тези хора ни отговориха. Единствените и ни отговориха много приятно. Сега остават тези неща на дела да ги видим. Единствените хора, с които не успяхме да намерим, бяха ДПС, които, нали, са измислили зелената сделка, но нищо не ни разказаха за нея. А другите бяха, нали, Слави Трифонов също, много любезно господин Тошко Йорданов. Да, заместник-председателя на партията Сценарист. Само да минат изборите и вече ще говорят. Така беше, сега не може, взели сме това решение, но само да минат изборите и ще ви се обадим. Бъдете ги, така пак, че ще му звънна. Мисля, че сега е подходящо Алексей Пампоров да ни представи. Имаме данни предварителни по екзит пола за профилите на избирателите, за да видим какво виждаме там. Първо виждаме данните гласуване по възраст. Имаме ли някакви изненади? Въобще ти какво видя в профилите към онзи час? Аз се опитах профилите да ги разгледам комплексно, не така на парче, някакси не се добре, вижда цялата картина. Добре, представи ги комплексно, ще се сменят графиките. Това, което можем да кажем, е, че тук всички хора обявиха ГЕРБ за мъртви, но ако гледаме профила, ГЕРБ ще са стабилна партия в следващите много години, защото те всъщност са еднакво, равномерно представени във всички възрастови групи. Тях ги има и при възрастните, има ги при младите, горе-долу с 25%, колкото взимат средно, по такъв начин са представени във всички възрастови групи. По такъв начин са представени и в образователните групи, по такъв начин са представени в населените места. Тоест, ГЕРБ са партия, която еднакво присъства във всички демографски профили, докато другите партии не са така. Да, България, можем да кажем, извинявайте, Демократична България, е достигнала своеобразен праг, защото тя е силно представена при хората от София с висше образование. Тоест, изобщо я няма в селата, изобщо я няма в нискообразователните групи, много слабо е представена при възрастните хора. Тоест, има един такъв не лош потенциал при младите, ако се образоват, но издиша в нейните елитарни послания отговарят на нейната елитарна подкрепа, но по тази причина не може да събере, нали, казваме, всички сме щастливи в това студио от прага, до който е достигнало, но това е прага, който реално е сумарно от трите партии на 2017. Ако съберете процентите на реформаторския блок, Да, България и ДСБ 2017 година, сте стига до 10% тези, които те стигат. Смисъл, това е прага, който е бил и преди няма. Не можем да кажем, че има нещо, което да е кой знае колко по-различно. Просто се получи обединение на типичния електорат. ДПС, от друга страна, всички ги обявихме за мъртви, аз бих казал, че това не е вярно. Защото първо те имаха 2% по-малко през 2017. Второ, те са изключително силно представени в младите възрастови групи. Значи те, младите хора, идващите поколения са при тях. По-лошото обаче е, че те са представители на така наречената охлокрация, на хората без образование, на тълпата. Значи на младата, необразована тълпа, ако трябва така да кажем, са онези, които ги подкрепят. Тоест има една тревожна тенденция от това как те контролират вота. БСП, можем другото, което е, че БСП умира като политическа формация и ние се чудим какво, как се става, но тя ги няма при младите. БСП изчезват при младите, БСП ги няма при високообразованите. БСП, не коментирам въобще данните по пол, защото те ми се струват изкривени от възрастовата група. Значи за БСП подкрепата е малко по-силна при жените, отколкото при мъжете, но процеса на застаряване, демографските кохорти са такива, че бабите са повече от дядовците, грубо казано, и оттам се получава това изместване. В някакъв смисъл, гледайки по пол и по възраст нещата, онези, които са подкрепили Изправи се, малко напомнят, те са много интересна съвкупност. От една страна приличат на БСП, от друга страна приличат на Демократична България. Тоест имаме едни млади, високообразовани хора от София, които казват, ние сме по-либерални или по-социално либерални, не ни харесва дясно християн-демократичното и за това не са гласували. От друга страна има определено възрастни хора, които са
При 18.30 видяхме обаче, че има такъв народ, държи най-голям дял. Значи, това има беше такъв миналото народ, лято, ние там няма, там не говорим, там няма изненада. Беше ясно, че младите хора са за Слави Трифонов, че те танцуват. И предварителните профили, които бяхме правили, изследванията, които правихме, аз мога да кажа като Цветозар в началото, правихме едни изследвания, които не публикувахме, да. Нали? Там беше ясно, че младите хора, примерно Северо-Запада, имаше регионални тенденции, които се виждаше, има такъв народ, къде е силен, а просто беше... Откъде са дръпнали те гласоподаватели? От кого? От ами кои... те дърпат от всички. Партии? Всъщност, това, което правихме преди като профил, се виждаше, че те дърпат от всички. В някакъв смисъл всички партии губят от има такъв народ. Докато Изправи се ясно дръпна от БСП, има такъв народ, взе по еднакво от всички, взе от също и много от патриотичния вод. Ако някой взима от така наречения патриотичен вод, и според мен последния концерт, това е нещо, което нямаше как да хванат колегите, които си обявяха прогнозите, последния концерт на Слави Трифонов беше много целенасочен, много патриотичен, и той наистина, може би, с последните усилия свали 1-2% от ВМРО и от патриотичните формации и припомни къде си Варна ти. Много добре беше таргетирано. Да. Много добре беше таргетирано, защото ние... Това е друг процес, който се наблюдава от българските социолози. Имаме силно патриотична, така да кажем, радикализация на младежите в България. Всички говорим някакви неща. Имаше даже правителствени безобразни проекти за ромската радикализация в гетата. Нали? Едно внушаване за ислямизъм в гетата, който го няма. Ако отидете, то наистина няма такова нещо там. Но имаме дясна патриотична радикализация, която такъв тип концерти прояви с хора, с шевици и от този род неща. Беше много, много, много добре таргетиран концерт. Наистина беше страхотна пиар, последна пиар кампания. Всъщност той имаше две появи в кампанията. Това ще се анализира отново и те първа. Те бяха едно организирано, така наречено, лайф интервю с негови фенове и концерта. И за него те очевидно и за неговия таргет, така да се каже, работиха. Може би Шошо да каже с концерт, с въобще такива мероприятия в кампанията, може ли да се промени нещо според теб или... Е, имаше едно време големи концерти. Сега нямаше заради епидемията. Вече няма. Не. И така и времето мина на този тип агитация. Дори в последните години не си спомням да има последните избори някакви впечатляващи концерти, на които така присъщате да имат чувство, че се обръща историята, че нещо се случва невероятно. Извинете, не ме очудва, че Слави Трифонов играе с патриотизма. То се оказа наистина доста добра, доста печеливша в България. Аз съм много скептичен към този тип патриотизъм, защото така, нали, футурите, пластмасовите пищови, затъкнатите в пояса, всички тия неща са чудесни, само че не е ли по-хубаво същите тия патриоти да се погрижат за природата на България, да се погрижат за просперитета на България. Аз мисля, че ако Ботев и Левски бяха живи, щяха да се борят за природата на България. Не съм много сигурен. Стига, не това е хубаво. Трябва да се пред някоя секция в Лондон или в Франкфурт. Щяха да са в секция в Лондон. Щяха да са на българската улица в Лондон и да ни махат оттам и да викат, искаме още секции. Не ни забравяйте, ние сме българите в чужбина, но се борим за България. Но патриотизма със сигурност не е това, което ни продават напоследък и наистина е... Е крайно време да насочим. Аз разбирам, че това е енергия, която съществува и тя може да бъде градивна, но за сега не е. За сега тя се ограничава в кръчми и надвиквания, в бине в гърдите и неща, които абсолютно не променят България към по-добро. Но ние ги видяхме дори филмирани в клипове в тази кампания. Да, имаме... 2021. Имаме пример с управление 4 годишно с силно присъствие на патриоти, които първото им послание и притеснение за тия 4 години трябваше да бъде
до кога сме последните в Европа? До кога? Нали, това е възмутително. Айде да сме предпоследни и да кажем, ето ги румънците или там, които ще минат зад нас, ако някога някой мине. Ето, това е патриотизъм. То лошото е, че, както казаха те, ако се върнем към Ботев, нищо не се е променило, защото и той така твърди, механите са нам тесни и крещим хайде на Балкан, Балкана. Така че явно за 150 години патриотизма ни все още е кръвна ниво кръчмарски и не се ръвне. Тъжно е някакси да си го признаем, ако се замисли. Да, но очевидно има такъв народ, направи добре таргетирана кампания и сценарием за сега се изпълнява. Ми, тя цялата кариера видим, на Слави да. Се държи на този баланс от усъвременен на фолклорна музика с много силно патриотични елементи. Така че, може би, той е всъщност... Така, някакъв... Ще видим. Дали няма да бъде някакъв кавър на патриотите или ще бъде някаква нова песен. Ще видим. Наистина е голяма енигмата там, защото всеки смята, че знае той какво ще направи. Всеки смята, че го познава, но всъщност познаваме това, което той иска да познаваме за него. Тъпърво ще видим в какъв точно тип патриотизъм той се претвори, защото пак патриотизма на концерта мина. Дайте сега да видим другия патриотизъм. Каква би била твоята режисьорска версия за България, която искаме? Аз ако бях режисьор, сега съм изгонил половината актьори, не, ами повечето. Така че, за съжаление, не съм. И мога само да си мечтая, аз преди години, ако някой ми ще казва, че ще говоря за морал и почтеност, ще много да се очуда, защото за мен това с... Така бяха категории, които възрастните хора говорят. Явно вече съм възрастен. За мен най-важното за бъдещето на България е да се върне някаква степен на почтеност. Почтеността да се отново да стане нещо важно за българите. Да ръкопляскаме на почтените хора за това, че са почтени. Да сме нетърпими към тарикатите и да ги посочваме всеки път, когато проявяват тарикатук. Колкото и на тях да не им пука, колкото и се им корави главите, те, щом са такива, те имат и дебели кожи, няма значение. Трябва непрестанно да бъдат посочвани. Защото съм бил свидетел как се свиват, как дори с най-дебелите кожи, с достатъчно ясен глас, когато се изправят срещу тях хора, с ясни морални виждания, тези хора се сбръчкват и се стапят. Не става за един ден, както спомена Мира за медиите. Няма изведнъж утре за един ден, всички медии са чисти, защото ние сме си казали така. Също няма да стане и с морала в политиката, обаче ако това е някаква цел за повече хора, това ще обърне и държавата към по-добро и ще станем предпоследни в Европа. След 20 години. Добре, режисьорската версия обикновено е най-доброто, но дори 90% от него да се реализира, мисля, че звучи добре. Имаме доста силни всъщност идеи, мечти, възможности, проекти, какво може да бъде България. Как обаче я виждат тази вечер и въобще в последните месеци чуждите медии, какъв образ те показват на България? Петър Карабоев, заместник главен редактор на Дневник и нашето международно око. Да кажа само преди да разкажа на нашите зрители какво се случва в чужбина за България, да напомня, че второ място за Слави означава, че съгласно закона той трябва да вземе мандат. Не съм много сигурен, че той си е представил, че влезе точно в това минно поле. Бих допуснал, че не би искал изобщо да влиза до тази позиция, защото трябва да изиграе целият цирк, който изисква Конституцията и закона на България. Той трябва да опита, след като не успее хипотетично ГЕРБ да направи правителство, трябва да влезе с летящ старт в една доста, доста сложна игра. Да, още около 30 неща имам да кажа, но ще ги запазя за следващото ни студио. Отново ще имаме такова студио и да говорим малко за това какво видя света в Европа. Да говорим за нашите избори. Първо, много е трудно събитие от България, още повече политическо събитие, да влезе в дневния ред на чуждестранни медии. Смятайте, че в момента изборите в България ги няма на сайта на BBC, няма ги на Guardian, да кажем, едно по-либерално издание, което се чете от нашите зрители, но пък е страхотно уикенд четиво, се оказа България. Така че внимание на изборите в България обърнаха, разбира се, световните агенции, на тях това им е работата.
Те захраниха и много от изданията, които решиха да публикуват нещо по този повод. Както и няколко много ключови европейски издания. Ще ви кажа, Шпигел, Монт няколко, при това с кореспондент, който беше в България, може би все още е тук, Bloomberg, Financial Times, и то с много колоритни, на моменти много грозни думи за България, но ние живеем в тази грозна ситуация. Ще ви кажа Reuters как съобщи тази вечер новината за резултатите. Първо, една от малкото агенции, които обърнаха внимание, че за Бойко Борисов това бяха всъщност първите редовни избори от много-много време насам. И той влезе в тях, губейки от 33% предишния път на 25%. Reuters се чете от хора интелигентни и инвестиращи пари. Поради това подобни цифри за тях означават доста ясни тенденции. Начинът, по който те го обявиха, е следното заглавие: ГЕРБ печели, следват трудни преговори. И пунктовете, които те извеждат, са, че предстоят вероятно седмици, най-малкото, на преговори за ново правителство на България, че много е вероятно ГЕРБ да работи отново за съюз без коалиция, тъй като изначално Бойко обича да работи с партньори, но не се мъчи в тежки преговори да сглобява коалиция, да има програма, тази коалиция, какво ще прави и така нататък. И разбира се, Reuters казва, не изключваме от този спектър предсрочни избори. Тези три неща казват много ясно на читателите, които бързо погледнат какво се е случило в тази страна, за какво става дума тази вечер. И следва много важното предупреждение. При този развой на събитията няма скоро в България да има достъп до антикризисните фондове на Европейския съюз. Не, че те са тръгнали. В Европа се знае, че много е вероятно те да се появят чак на есен. Няма да влизам в подробности защо, но със сигурност има предостатъчно западни компании, сигурно и централноевропейски, които особено живо се интересуват от тези милиарди, особено от зелената сделка, за която тук стана дума няколко пъти, тъй като колкото и да искат хората във властта да, как да кажа, да инкасират тази сделка, не само политически, разбирате ме какво имам предвид, те нямат фирмите, нямат ноу-хау, нямат специалистите, които да го направят това нещо. Дали ще е дигитализация, дали ще са перки, соларни, енергийна ефективност и така нататък, не става с стиропор. Става с датски, холандски, германски, италиански компании. И за читателите в чужбина на точно този тип съобщение, това означава, че тези пари скоро няма да влязат в България. Но може би това ще използва и Борисов сега, ако иска да настоява да изпълни мандата и да събере някаква форма на коалиция. Като аргумент, нали, знаем, че той обича да... Да, той обича да размахва милиарди, някак един особен блясък се появява в неговия поглед и лек патос, така, когато премина от темата за 50 милиарда предстоящи милиони към милиарди, да. Напълно е възможно, стига това да му е подконтролно. Да. Той може да изтъква, вярно или невярно, че ги е осигурил тези средства, но те продължават да са хипотетични. Все пак. Минавам нататък към това, че Financial Times обърнаха внимание на още нещо в тази линия, и то е, че инфраструктурата, което Бойко продаваше непрекъснато в кампанията си, всъщност е токсичен термин и токсично поле за бизнеса, тъй като това е инструмент за корупция в България и мрежа за изграждане на лоялности и преданности към лидера. Всеки, който влиза в след подобно предупреждение, ако му се влиза в тази игра, знае, че известен процент ще трябва да задели, защото такива са законите на корупцията. В Financial Times, когато прочетеш подобно нещо, знаеш, че ефектът върху хората, които искат да правят бизнес в България, не е най-добрия. Така, минавам на това какво се случи през последните няколко седмици. Първо, припомням ви, че наистина, ако човека, който направи интервюто за Frankfurter Allgemeine Zeitung, единственото с Бойко Борисов между протестите и сега, написа специално за Дневник именно, че основният му проблем е бил как да убеди редакторите си, че това си струва,
Че е интересно. Че е интересно за германския читател. И той успя да го прокарва в неделно издание. Човека съвестно обясни, че германецът може да го заинтересуваш единствено с изборите в Америка. За това интервюто се прояви седмици по-късно, след като беше взето. Просто и чакаха да минат изборите на 8 ноември. Той излезе на 28 ноември. Но той каза, разберете, това е типичен пример за това, че в Европа няма европейски контекст. Не можем да кажем, че европейците се интересуват какво става на континента или в Съюза, включително в България. Продължава да си има национални аудитории, национални приоритети в медиите, национален дневен ред, включително, и това е следващото, на което обръщам внимание, огромно влияние на клишетата. Клишетата за България, които се изградиха при управлението на ГЕРБ, са това, в което ние живеем всички. Financial Times, заглавие. Премиерът Борисов е пред изборна битка, докато расте тревогата за корупцията. Това е преди изборите. Bloomberg. Корупция и протести не могат да разклатят хватката му. Монт. Избори под сянката на корупцията. Шпигел. Премиерът с златните кюлчета в нощното шкафче. Нищо за алтернативите на ГЕРБ не виждате в тези заглавия. Да, виждаме. Нищо за потенциала на България да се измъкне от калта и да бъде една относително бързо една съвременна и модерна държава. Вчера имаше в Financial Times, сигурно си го видял, The Wind of Change is coming to Bulgarian politics. Дано. Но се говореше за Слави Трифонов. Да, но се говореше за Слави Трифонов. И тук продължавам за това, че това са трите думи, които изчетох в десетки, да кажем две дозини публикации през последните две седмици. И те са корупция, пандемия, Борисов. Пандемия, имат предвид проблема да се организират избори, избирателна активност, оплаха и то, на няколко места казано, при изключително лошо управлявана пандемия в България от властите. Висока смъртност, заразяване, решение напред-назад и така нататък. Опозицията. Като цяло се говори за нея, говори, че е разпокъсана. На Слави Трифонов се обръща внимание, както стана дума, включително и швейцарски и германски издания обърнаха внимание, като човека, който ще бъде the kingmaker, нали, човека, който може да реши в коя посока да се наклони. Това беше също коментара за ДПС, не че ДПС толкова изчезват, а че може би няма да има тази роля и тя очевидно сега минава на друго място. Вижте, аз мисля, че Слави Трифонов не е втори. Мисля, че докато не са дошли резултатите, т.е. гласовете от Шурбина, Западна Европа и от Турция, да, водим малко разговор в едни граници на статистическата грешка. Да, но коментираме резултатите. За много важни роли, виждат, да. Като the kingmaker, човека, който може да наклони везните. Кой отсъства? Няма е БСП. Това е много интересно, защото партията, която монолитно се смята, че е парламентарната опозиция, която би трябвало да генерира алтернатива на България, такова нещо няма в западните медии. Шпигел директно си написаха, ма те самите са дамгосани от тежки прояви на корупция, когато бяха на власт, макар и преди 10 години. След клишетата, казвам и тук минавам към приключване, много ярки образи, обидни за България, още веднъж ще кажа и ще дам пример. Монт, например, написаха за Бойко Борисов като Марлон Брандо в Кръстника. А, да. Един портрет за него, който беше това, което ние гледаме по няколко пъти на ден. Джипката, запреднатите ръкави, абе Нанков ще те изхвърля. И тук, това, уважаеми зрители, истина. В Монт пише, Нанков ще те оставя и тук между селените, ако не им дадеш пари. Изрази, които казват, че той се държи към пенсионерите опекунски, настойнически, което той казва, изглежда само в тази държава, може да се приеме за нормално, и за Бога израза добре вкоренена тиква. По този начин изглежда представянето на България и на българските избори. Тежка според мен репутационна щета за България, създава на приблизително едно поколение. Дай Боже да не се наложи едно поколение да изчистваме. Да, може би няма да и при следващия парламент, правителство, което евентуално ще видим дали ще се сформира, това няма да бъде лесно преодоляно, но това е следващата крачка. Последни коментари от гостите в студиото, да преминем към следващата част. Велислава, само за медиите, ще ми позволиш едно изречение. Да. Ще кажа само следното.
Колко време ще отнеме възстановяване на свободата на медиите? Първо разберете, че медиите са живи хора с познания, контакти и умения, от които се изисква, но и в които трябва да се инвестира. Които трябва да познават своята област. Видяхте как имаше месеци, да кажа, една година, огромни критики към журналистите. Какви са тия въпроси, дето им ги задавате по време на брифинга или пресконференцията на щаба? Аз бих казал, а вие колко години инвестирахте в журналисти, които разбират от медицина, които имат мрежи от познати лекари, специалисти и така нататък? Разберете, това не е някаква изключително уникална и много по-различна секция от живота, в която тя така някак се случва, без да обърнете специално внимание. И второто нещо, разбира се, българите гледат изключително много телевизия. И това няма нищо лошо, такъв е живота. Това е основният източник на информация в България. Това, което не се е случило никога в българския медиен свят до сега, е двете основни медии, двете най-големи медийни групи да попаднат под контрола, плюс два телекома, да попаднат под контрола на инвестиционни гиганти. Инвестиционни дружества влезе в медиите е ситуация и логика на действия, които са абсолютно непознати в България, и мисля, че всички трябва с особено внимание да следят и да се опитат да разберат. За съжаление, Петър Келнер загина и там ще има някакво пренареждане вероятно в културата на фонда, който контролира BTV групата и Теленор, но разберете, това са инвестиционни дружества, които имат незадължително обществен интерес на първо място. Там господаря са парите. Да, обикновено това води често към повече инфотеймът. Не, че нямаме достатъчно. Ще видим какво, освен ако да, имат други интереси, въобще договорки. Да, и в интерес на истината тези хора не крият тази логика и това им прави чест. Хората, които придобиха нова Broadcasting Group, си казаха, че да, бъдещето за нас е вероятно излизане на борсата. Директно бяха питани от Reuters в едно интервю: чакайте, вие сте инвестиционно дружество, влизате, покачвате стоимостта, излизате и правите пари, как в България. И те казаха, ми дори на Балканите не виждаме някой голям играч, на когото бихме могли да го продадем, излизане на борсата. Така мислят собствениците на големите български медии. На това исках да обърна внимание. Да, това е много интересна тема за следващ разговор. Може би, ако Миролюба има нещо тук. Нещо друго, което все пак се случи в тази и завладяна медийна среда, освен че има места, в които все пак журналистиката продължава да се прави така, както трябва и по стандартите, се появиха и алтернативни медии, на които интернет даде възможност. Да, но те са нишови. Да, факт е, че българина и не само българина гледа много телевизия, гледа големите телевизии и това най-вероятно ще продължи да бъде така в следващите 10 години. И смятам, че нещата, които се случват в българските медии, вървят по план. Повече развлекателни програми и това става не само BTV и Нова телевизия, БНТ върви натам. Повече патриотизъм, тази нотка да. Много силно се подчертава в развлекателните предавания, това никак не е случайно. Това също е част от политиката, която трябва да се води. Така че в медиите нещата вървят под план. Не мисля, че това ще се промени. И ми направи много силно впечатление профила на гласоподавателя на ГЕРБ. Аз смятам, че ГЕРБ е следващата БСП, всъщност. Ако се чудим кой е заменил БСП, това е ГЕРБ. Монолитна и вероятно дълголетна партия. Добре, ще се пошегувам, че може би пък има такъв народ, ще вдъхнови други телевизионни водещи да се кандидатират за следващи избори. Иван, но сега, Андрей, за да завършим темата с каква Делисо, България... Делисо, ваше гласувам за теб. И я. Аз си харесвам ролята на журналист и особено на репортер. Тази вечер ролята на водещ ми е необичайна, но това е изборното студио на Дневник. И за да завършим темата каква България искаме и след това ще се върнем за последен преглед на данните, какво са казали от ГЕРБ, кой иска също така изборите да бъдат обявени за недействителни, но преди това ще чуем Галин Стоев от Париж. В един разговор, който записах в края на 1 април, той първо има много хубаво определение за това в какво се е превърнала политическата среда в България и има и хубава мечта каква може да бъде България.
това, в което живеем днес, е наистина официализиран мек вариант на Коза Ностра. И най-страшното в него е това, че ние го приемаме като неизбежна нормалност. Това е най-плашещото, защото корумпирани политици винаги е имало и винаги ще има. Но ако няма коректив, ако няма гласоподавател, ако няма електорат от среща, който да ги санкционира, когато те преминат през всички възможни червени линии, тогава настъпва истинския проблем. Тоест, за нас дори това, че имаме абсолютно корумпирано, според мен, правителство и начин на управление, не е толкова страшно. Страшното е, че от среща няма кой да коригира това. Тоест, къде са гласоподавателите, къде е тази обща съзнателност на електората, на гражданите, която би могла да употреби някакъв натиск. В този смисъл от проекта, в който се намираме толкова дълго на Коза Ностра, дори само излизането от него ще е по-добър политически проект за България. Ние трябва да се определим какво искаме всъщност да правим с България. И това е наложително и е много важно. Тоест, 2021 сме. Това трябва да се осъзнае с всичката сила, мощ и отговорност, която ни се стоварва на плещите. Живеем в свързан свят, т.е. информацията пътува изключително бързо, много бързо разбираме в коя точка на света какво се случва и имаме съзнание за общност на някакво ниво, което направи така, че и доста протестни акции в една страна предизвикаха протестни акции в друга страна и така на принципа на доминото всъщност и така се появи изведнъж нещо, което не знаем дали е гражданско общество, дали е чисто недоволство, като жълтите жилетки във Франция или на много други места този тип манифестации. България винаги е успявала да седи в страни от този тип движения. Нямам обяснение защо. Мисля, че винаги сме се чувствали като нещо отделно, като нещо, което е приобщено, ама не съвсем, като нещо, което иска да се приобщи, ама не съвсем, видите ли. И в този смисъл винаги имам чувство, че сме битували като в асансьор, заседнал между етажите. Това трябва да се обърне. Това по някакъв начин трябва да се определим всъщност. И този тип определяне, то е наложителен на всяко едно ниво, включително на политическо. Да, за съжаление, този разговор, какво искаме и каква промяна искаме и каква България искаме, не се води. Много е трудно, когато видиш, че в политическите предложения от различни партии, в 99% от случаите липсва мащаб и липсва перспектива. Тоест, липсва размах и липсва проект. Липсва визия за това как можем да си представим тази страна след 10 години, след 20 години, след 50, след 100. Ще съществува ли тя наистина? Искаме ли да съществува? Какво правим, за да продължи тя да съществува? И какви дългосрочни стратегии прилагаме, за да може да се чувстваме съпричастни към нещо, което идва от много далеко и продължава в бъдещето много далеко. В соца, примерно... Да започнем някакси да мечтаем за България. Да, да. В соца управляващите бяха разбрани нещо много просто, че културата, те бъркаха културата с агитпроп, но така или иначе знаеха силата на това колко е важно да има национално самосъзнание и да си приобщен към него. Днес остатъците от това нещо са се превърнали в карикатури на нещо останало от соца. Включително и така наречения патриотически уклон, който се изразява в тропане на хора и размахване на байряк, по никакъв начин не ни прави повече родолюбци. Това, което управляващите в момента успяха да направят, е, как да кажа, спомните ли си, имаше една пишман певица българска, която измисли феномена Кен Ли. Да. Той стана много известен по целия свят и точно толкова бързо и отмря заради собствената си несъстоятелност и заради това, че
Кен Ли не може да бъде нещо повече от Кен Ли. То няма да, то няма да предизвика след себе си да, друг поток от, от, от смисъл. Сегашното правителство направи с идеята за демокрация. Сегашното правителство направи с идеята за демокрация това, което тази певица направи с песента на Марая Кери. Тоест, ние, ние битуваме в някакъв политически Кен Ли, който за част от, от електората може би дори е симпатичен. Може би е и смешен. Въпросът е, че Кен Ли в себе си потенциално не носи нищо. И след себе си не носи нищо. Въпросът е, искаме ли да продължим да отглеждаме това нищо, защото ни е удобно, или пък защото голяма част от хората си казват, дайте да седим с това, защото другото, което ще дойде, ще е по-лошо. Тоест, непрекъснато отглеждане на, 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 на тази робска стратегия за оцеляване, всъщност е най-сигурният начин за това, че може би след 100 години тази нация и тази държава няма да съществуват, защото тя самата се е довела до, до екстерминация, до унищожение, до самоунищожение. Всъщност Кен Ли в някакъв смисъл е символ на невежеството. Кен Ли е нещо още по-страшно. Не само увереност, а и самочувствие, че така се прави и че го прави от сърце. Това се случва с индивиди, които всъщност не знаят къде са, не познават контекста около себе си, не познават един по-широк контекст, нямат референциите културните и всъщност се държат, сякаш преди тях нищо е нямало и след тях нищо няма да има. По същия начин се държи политическия ни елит и управляващите в момента. И те се държат така, защото може би не знаят, че има друго. Много е възможно. И защото така им е удобно и така се битува по-добре и така лъж вериша тече, ние си битуваме в нещо, което е доста посредствено като очаквания, като желания, като прожекции за бъдещето. И тази цялата посредственост някакси бавно, постепенно, като пашкул увива цялото общество, до момента, в който ще го задуши, хербаризира и после то ще се разпадне на прах. Ако все пак вие се опитате да си представите България, не знам, след 5 години или 100 години, е наистина много-много предизвикателен хоризонт да си помислим какво би се случило. Каква България искате да видите? Каква България искате да се връщате или от каква България да се чувствате част, защото нали, принадлежността не е свързана с физическото място? Много бих искал да си представя една България, която познава силните си страни и залага на тях. Много бих искал да си представя една България, която е достатъчно декомплексирана, за да си представи, че може да бъде част от една по-голяма общност и да бъде в авангарда на това, което ние наричаме еволюционен ход на нравите, На желанията, на търпимостта, на отварянето на съзнание и също така една България, чието граждани знаят, че са част от много по-голямо движение, от много по-мощен контекст и които застават на пътя на ценности, които правят цялото човечество да еволюира. В този смисъл бих бил много щастлив, ако България излезе от това племенно съзнание на махалата или на тези, които винаги са били прецаквани, или на тези, които винаги са били поробвани, или на тези, които винаги са били жертви и се еманципира от този тип комплекси. Много бих искал да имаме политически елит, който е учил да прави това. Това като аз, когато отивам на лекар, примерно, предпочитам лекаря да е учил за това, което ще прави. Тоест, аз няма да отида при месар и тук вече започваме да говорим за идеали. Много бих искал да си представя една България, в която хората са обединени около идеал, който не е обърнат към някакво имагинерно минало, в което историята ни е пълна с царе, крали, марковци и еднорози, или не знам какво още, и самодиви,
а напротив, декомплексирани българи, които могат да се обърнат и да погледнат в бъдещето. И в това бъдеще да не е задължително всички да са с потури, с цървули и да тропат хора. Хорото само по себе си е нещо много хубаво, но е невъзможно да бъде налагано по този брутален начин на всички. В една бъдеща България, аз бих си я представил като България, в която всички българи, които са в чужбина, мечтаят да се върнат. Много така хубав образ от Галин Стоев за политическата ситуация като Кен Ли, много хубава мечта за България като място, в което всички искат да се връщат. Сега имаме така едно от чужбина, всъщност идва съобщението, че бизнесмена Васил Божков, който има политически експеримент на тези избори, знаем, че той от повече от година е в Дубай. Срещу него тук има 18 обвинения, но той направи проекта Българско лято, с който се опитваше да влезе в парламента. Сега е обявил през Фейсбук, че ще поиска обявяване на изборите за недействителни. Няма все още подробности. Социолозите не дават данни за момента какви са резултатите на Българско лято, но те не влизат така до поне първия процент от това, което сме видяли от предварителните данни. Знаем, че първи коментар от ГЕРБ има от Любен Дилов син и след малко ще се опитаме да ви го пуснем. В момента виждате отново колажите на Валдес Радев, с които той коментира тази вечер за Дневник изборните резултати и целия изборен ден. Очаквам знак дали можем да чуем Любен Дилов син. Това, което знам, че той е казал, е всъщност повторение на думите на Борисов, така продължение на думите на Борисов от сутринта, колко скъпи ще ни бъдат изборите. За сега няма коментари от лидера на БСП. Обичайно по време на избори, при толкова така близки, неясни и променящи се резултати, в които нямаме финално така по-голяма сигурност дали на втора или трета позиция ще бъде БСП или Има такъв народ, ще си сменят ли местата, какво ще бъде с позициите на ДПС и Демократична България. Обикновено политическите лидери отлагат изявленията си за следващия ден, така че вероятно ще чуем Бойко Борисов или утре, или в следващите дни. Не знаем кога ще има реакция от Корнелия Нинова. ДПС също са мълчаливи. Предполагаме, че утре ще има коментар от тях. Докато чакаме Любен Дилов син, ще преминем към едно последно предварително интервю, което имахме отново по темата каква България искаме, защото наистина ни се струва много важно да дадем перспектива и да говорим за бъдещето, а не само за това, което знаем. Всъщност ще направя промяна. Връщаме се, можем да чуем какво Любен Дилов син е казал. Единственото официално изявление от ГЕРБ, той беше кандидат и водач на листата на управляващата партия в Бургас. Любен Дилов син. В момента е една много весела ситуация, в която всички празнуват, както разбрахме, са победители, в която всички се поздравяват, говорят, правят проекти за кабинети. Това, което обаче трябва да си даваме сметка, че изборите, които току-що завършиха, струват около 150 милиона. Ако има нови избори поради невъзможност на бъдещите депутати да съставят нов кабинет, те ще струват минимум още 100 милиона. В тази година ще има и президентски избори, които ще струват около 100 милиона. И е важно, малко като поизтреснеем от тази изборна нощ и от големите победи, които празнуваме, да си дадем сметка за това, можем да похарчим 350 милиона в рамките на тази година, която трябва да се вземем от COVID, да преодоляваме последствията от него. И това може би е най-важният въпрос, който трябва да си зададат всички. Това не е оферта, това е оферта към разум на всички, които ще бъдат в следващия парламент. Господин Дилов, как ще владеете протеста? Не виждам протести в момента. Най-щастливото нещо, което... Отец Диониси ли има да бъде? Ами да го владее синода. В момента най-важното, може би, което трябва да се каже за това, че е щастливо... Щастлив резултат е, благодарение на мъдростта на българския народ, че толкова много политически формации присъстват в този парламент. Да припомним думите. Аз лично не виждам смисъл да се преговаря в момента. Тези въпроси може да ги зададете утре на премиера Борисов, на лидерите на ГЕРБ. Аз не съм лидер на ГЕРБ. Вероятно ще има
пресконференция, която излияват окончателните резултати. Не забравяйте, че в момента всички говорим на база Exit Pool. Един единствен резултат видях, който е излязъл окончателен, то е от затвора в Бургас. Аз там имам 3 преференции, за което много благодаря. Между другото, това е единственото място, което има такъв народ, бия ГЕРБ, поне до момента. Понеже секцията е малка, се преборени. Много ви благодаря. Утре аз не мога да отговарям от името на коалицията. Идете. Ще сте спечелили или че сте загубили изборите? Тук не става дума за впечатления, за цифри и числа, които излизат. Това са, пак повтарям, петите поредни парламентарни избори, които ГЕРБ печели, и общо 14-те избори, на които те се явяват и са първа политическа сила. Така. То до сега не е имало нито едно правителство, което е било самостоятелно. Не, нямало е. Не беше самостоятелно. Помисли си така. Не беше самостоятелно. Не, вие е било под задавих 20 депутата. Така, момент, нека да ви кажа нещо. Моля ви се. Аз няма да съставям правителство, видимо. Мога ли да ви помоля да отидете да пиете чай, тази еуфория явно ще трябва още дълго. Тя е много приятна. Поздравявам ви всички. Просто в момента повече не мога да го. Обещал съм на BTV да бъда там в 10:30. Много ви благодаря. Ще се видим и ще чуете всички тия въпроси. Така, доста символ на поява на Любен Дилов син. Той е от Гергьовден. Като такъв каза, че влиза в листите на ГЕРБ. Сега ГЕРБ са излъчили само него, за да отпрати журналистите и техните важни въпроси. Да се върнем към по-голямата тема, която ни се струва, че е ценно, че тази вечер отворихме за това какви са възможностите и перспективите пред България, които да изискваме от следващата власт, независимо каква е тя. Петър Карабоев направи един много интересен разговор с консултанта Валентин Михов. Да, записахме го в петък, ако не се лъжа. Да, на 2 април. Да, и той, искам да кажа, аз лично го поставям в един малко по-широк контекст, за който си говорим на приливи и отливи тази вечер, но с Галин Стоев категорично стана дума за това. Аз го наричам другата България. Трябва да престанем да възприемаме нашите сънародници, стотици хиляди в чужбина, като невъзвръщенци, като някакви, които не се интересуват от страната си или пък, вие не ни давайте акъл на нас. Трябва да приемем, че има една друга България, която е там някъде, и да ценим всеки, който иска да даде своя съвет, своя принос, да бъде полезен на страната си, а не както прилно патриотите си позволиха да ги нарекат хора, вие не сте сънародници, а сте хора с български паспорт, и това е отвъд какъвто и да е коментар. С Валентин Михов поговорихме за това каква България можем да си мечтаем в съвсем обозримо бъдеще, 5 години примерно, но и каква България е възможна. Господин Михов е консултант в консултантския бизнес, и преди да направим записа, поговорихме малко за впечатлението му от Украйна, където той напоследък работи, и нещо, което много-много българи изобщо не знаят за тази страна и подминават толкова години, изключително енергично, динамично общество. 40 и няколко милиона души е и тук през едната Румъния, дето се вика от нас. Ние знаем за Украйна изключително много, за българската етническа общност там. Поверили сме на, не бих казал най-подходящите хора да са мост към тях, но всъщност не знаем за един огромен ресурс на много проевропейски, много динамична, много иновативна държава. И това също е част от света, към който трябва да се отворим най-после. Интервю с господин Валентин Михов ще чуете сега. Темата на нашия разговор е каква България искаме и каква България е възможна. Разбира се, контекста са изборите. Току-що излезе новия капитал и гледам, че заглавието пасва идеално на нашия разговор. За едни залогът е бъдещето, за други 50 милиарда лева. Да почнем така. Каква България би трябвало да искаме? Повечето от нас. На мен ми харесва тази заглавие, което споменахте, и си мисля, че за 99% от нас залога е бъдещето, а за 1% и може би даже по-малко, 50 милиарда. Защото това е един от проблемите в нашата държава, която искаме да е друга, е, че много малко хора
вземат от тези средства, които всъщност са за всички. И искам да има България, която е справедлива, където хората се гледат с уважение и с удоволствие, включително държавата ги гледа по този начин. Това е което си представям. България, която ще се върне едни много години назад. Нали си спомняте, преди 30 години имаше Швейцария на Балканите. А защо не? Защо не? Какво ни липсва? Имаме прекрасни природни условия. Имаме много силен капацитет в IT-технологиите, в биотехнологиите. Нищо не ни пречи, освен нас самите. И тези, които избираме. Прекалено оплаква ли се България? Прекалено ниско самочувствие ли има спрямо реалността, възможностите? Като погледнем спектъра, демография, специалисти, експерти, качество на администрацията. Ние сме в занаята, журналистите, в занаята, в който пишем лоши новини, защото предупреждаваме. Да. Но не се ли създава прекалено негативен имидж на България в главите на самите българи? Ами, възможно е да е така, но аз не съм убеден, че това идва от медиите. Това идва по-скоро от факта, че много от хората в България не живеят добре. И те страдат от това, че... А биха ли могли да живеят? Биха могли, разбира се. Абсолютно биха могли да живеят добре. Разбира се, това няма как да стане без промяна в начина, по който работи държавата, но държавата не е всичко. Държавата даже е по-важно да не пречи, отколкото да помага на всички, както, за съжаление, много хора в България са свикнали, че държавата ми е длъжна пари, заплата и пенсия. Тя не, че не е длъжна за някои неща. Нали? Естествено, че само държавата може да осигури до голяма степен, да не преувеличавам, но образование, здравеопазване, справедливост, върховенство на правото, сигурност, защита от криминални всяки посегателства. Тя това може и трябва да осигури. Но не винаги го прави. Не винаги го прави, а понякога прави даже много лошо. Консултантите, леко банален въпрос. Кои са първите три промени в икономиката, които би трябвало да направи, което и да е правителство, което и да е управление? Ами, вижте, това е труден въпрос, нали? Правилно го казвате, че е труден. Това е въпрос за 50 милиарда. Ами, аз по-скоро ще се фокусирам върху тези промени, които могат да се направят относително бързо, защото промените, които трябва да се направят, са много и даже... Убеден съм, че един мандат няма да стигне. Дай Боже да има правителство, което иска да направи тези промени, но от нещата, които веднага биха помогнали, според мен първо е много по-сериозно отношение към последиците от пандемията. И в момента се хвърлят едни пари през прозореца. Говорим за медицинските или за икономическите? Не, говоря за икономическите. Нали? За икономика говоря в момента. Медицинските... Не съм и компетентен да кажа нещо, но за икономическите разпределението е несправедливо, недостатъчно, а администрирането на това разпределение е безумно слабо. И всъщност това е нещо, което може да се направи бързо. Имаме опити на другите държави, където компенсират тези, които са били затворени на сила, без да искат от тях да пишат молби, заявления, да минават през девете кръга на ада, за да стигнат до някакви мизерни пари. Това е нещо, което може да се направи доста бързо. Второто нещо, което може да се направи и би трябвало да се направи, е начинът, по който се използват еврофондовете. Да, там има програми, но тези програми не могат да са ориентирани над 50% към магистрали и инфраструктура. Да, трябват, но, Бога ми, ако не се крадат тези пари, а се пренасочат към нещата, които са важни за развитие на предприемачеството, и това е третата тема, за подпомагане на стартиращи фирми, за подпомагане на фирми, които имат нужда от развитие, т.е. фирми в ръст, това би помогнало много. За мен това са трите неща, които веднага трябва да се задействат. А има ли бизнесмени, които могат наистина модерно, като в 21 век, да дръпнат тая държава напред? Според мен да. Много, сега не мисля, че е удачно да изброявам по имена, но има много компании, които се развиват успешно, които се развиват без да ползват държавата. Даже по-успешните компании не използват държавата. Тези, които използват, рано или късно всъщност стават неуспешни. И според мен този капацитет го има.
И всъщност да се върне на предишната тема, нали, предприемачеството е това, което в България не е достатъчно добре развито и някакси хората не могат да повярват, че всеки може да бъде предприемач. И тук държавата не може да използва фондове, свои или европейски, за да подпомогне в началото, когато от хората тръгват. Да ги научи, да им помогне, да им даде някакъв минимален капитал в началото. Някои хора казват, вижте какво е състоянието на депозитите в банките, защо тия пари стоят там, а не отиват, примерно, в предприемачите. Но това наистина е един доста по-широк и дълбок спор. Ами защото ги е страх. Не вярват в себе си. Не вярват в себе си. Това е основният проблем пред липсата на инвестиции в България, защото хората не вярват, че могат. Подозират, че някъде в държавата или около тях, или в общината някой ще ги настъпи и ще им вземе парите. Ще вземе, да. Да. Не са убедени, че ако опитът им не е успешен, след това няма да плащат дългове цял живот. Нали, моите приятели от банките може да ми се разсърдят в момента, но вечният длъжник е безумна категория, която все още има в България. Сега, слава Богу, мисля, че няма да има скоро. И това е проблем. Надявам се, че това е четвъртата промяна, да кажем, от трите, които говорихме преди малко. Спрете да се страхувате и повярвайте. Преките чуждестранни инвестиции, къде са? Няма тенденцията е негативна, смисъл непрекъснат спад. Защо ги няма? За всичко, което изброихме, но защо не е достатъчно интересен за, примерно, за по-големия истинския, този, който може да променя качествено цели структури или региони в България бизнес? Ами първата и основна причина е правната несигурност. И това, което сме видяли, чели, включително и от вас и от колегите ви, е, че не се знае кога някой ще се опита да ти вземе бизнеса, това, което споменах преди малко, и това е проблем. Ако трябва да води съдебен спор с контрагент в България, това може да се проточи с години, ако не и десетилетия. Нали? Няма бърз начин да си решиш проблема по справедлив начин, нали? Не говоря за друго. И това е основното. Лично вие, как виждате България след 5 години? В бизнеса това е един средносрочен хоризонт. 5 години са и много, и малко. Но са отвъд, примерно, мандата на едно народно събрание, което избираме днес. Да, той мандат на това народно събрание не е ясно колко ще бъде дълъг, но това, за което си мечтая, като вървя по улицата в България, дали ще е в София, в Силистра, в Сугурларе, нали, където иде в България, да виждам много повече ведри и усмихнати хора. Нали, това в момента не е така. А за да са ведри хората и усмихните, те трябва да вярват, че утрешният ден ще е по-добър от днешния. И те трябва да са сигурни, че никой не ги притеснява, дето говорихме за страха. Трябва да вярват, че те могат. И пак се връщам на тази тема. Нали? Има огромна енергия във всеки един от нас. Тя по някакъв начин трябва да се отприщи. Хората трябва да повярват, хората трябва да започнат да правят нещо и държавата да им помага доколкото може, но всъщност по-важното е да не им пречи. Завършва изборното студио на Дневник. Резултатите към момента продължават да са с големи неясноти. ГЕРБ е на първа позиция, но не е победител, защото мандатите, които има, няма да й осигурят възможност да изпълни самостоятелно първи мандат. За сега патриотите или ВМРО, които биха били потенциален партньор на ГЕРБ в следващ парламент, са на ръба. Не е ясно дали те ще влезнат, но дори да влезнат с очакваните мандати, това ще бъде крайно недостатъчно за 121 гласа да съставят кабинет. Много интересно се очертава битката за втора позиция между БСП и Има такъв народ. Различните екзит пол данни дават второ място на БСП или на Слави Трифонов. Слави Трифонов обаче очаква повече гласове от чужбина, според прогнозите на анализаторите. Гласове от чужбина ще отидат и към ДПС и Демократична България, които са на трета и четвърта или на също се борят за третата, да си разменят позициите. Така че към този момент
не можем да кажем със сигурност какъв ще бъде следващия парламент. Дали с 5, 6 или 7 партии. Можем да кажем, че съставането на правителство ще бъде доста трудно. Възможно е да има кабинет с кратък мандат, възможно е дълго да има опити за съставане на правителство. Ролята на президента ще е важна в тази ситуация и колко бързо ще връчи първия мандат след сформирането на парламент. ГЕРБ колко време ще го бавят, ако Слави Трифонов е втори, какво ще направи. Единственият коментар, който дойде от Слави Трифонов, беше за благодарност и че така, има промяна, показана е, демонстрирано е какво трябва да се промени и че са симптоми на COVID, затова той се е изолирал. ГЕРБ изпратиха пред медиите да коментира Любен Дилов, син от движение Гергьовден, който е водач на листата им в Бургас, и той припомни, че едни следващи избори са много скъпи. Очевидно това е сценария, който те разглеждат, защото за скъпите избори предупреди сутринта и Борисов. В изборното студио на Дневник говорихме, че нито едни избори не са по-скъпи от цената на корупцията, която плащаме през последните години на управлението. Изправи се мутри вън също е все още на ръба дали ще влезе или не. Майя Манолова в коментар в студиото на Дневник обяви, че протестния вод и обединено протестните партии са спечелили тези избори. Със сигурност има промяна и тя е в посланието на повечето избиратели, че не искат ГЕРБ да е със сигурност управляващата партия в следващ мандат. Дали това ще се случи или не, ще разберем през следващите дни. Това беше едно предаване, подготвено от екипите на Дневник и Капитал. Благодаря за интереса на всички. Надяваме се, че бяхме интересни, че бяхме полезни и че създадохме смисъл. Част от разговорите в него ще може да слушате и в следващите дни отново. А сега може да продължите да следите всичко най-важно, което се случва на Дневник БГ и на Капитал БГ. Аз съм Велислава Попова, главен редактор на Дневник. Благодаря ви и ви пожелавам хубава неделна вечер и спокойна седмица, каквато тя няма да бъде за повечето политически сили, но ще бъде интересно. Ние ще следим всичко. За финал ще видим колажите на Валдес Радев, които той създава специално за Дневник, с ирония и усмивка, коментар към изборните резултати, изборната вечер. Лека нощ!